Откъде се е пръкнал този мамник? Създаден е с черна магия. Какво искаш? Сенка дъгне над вракола Недо и над всички нас. Жертвали сте невинни хора. Ние направихме това, което можехме. На мене никой не може да ми помогне. На тебе също. Кой е този човек? Тези фигури приличат на детски силуети. Ти си виноват за всичко. Прости, аз... Лазар мина от другата страна. Куршумът лъже. Байонетът никога. Свобода или смърт. Организацията Въртоп да ти говори нещо. Те нямате представа какво ни чака от тук нататък. Прохланати сме. Какво искаш от мен? Лазаре! Стани, Лазаре! Я вземи да бъркаш малко тука. Пай ли билкова каша, маля? Пай. Отварата не стидза ли да ме изцери? Не стидза. Билките не сукат другите зеленини, талче. Они съдържат магическа сила. Каква магическа сила? Таква я. Женска. Ще ме научиш ли и мене да правим билкова каша? Ще те научим, талче. На свет ще те научим. Я! Какъв е тоя врънгълък, дето дидзате? Бате Захари ме тепа. Не габием. Марш на двора да не вземем тоягата. Или е цел ден сме на лунка? Денят още не е свършил. Айде, да не съм ви видела тука. От ти ги изпъди, мале. Не ги сакам. Ще не можем да им правим момчешката им гирлотия. Оти не сте дома. Ще умрете от студ. Майка ни натири. Айде, бържавате. Пай си подхванал книгите на бащути. Поддържам ума си. Все някой ден, че замина в странство, да си продължа школото. Свърши се тая. Вече имаш грижа за семейството. Дорде беше жив бащу ти, беше времето да учиш. Сега, че гледаш земите, я колко гърла имаш да раниш. Не, баща ми се занимаваше с земите, ами ти. Амигър е женска работа той. И земите на мене чакат, и къщата, и децата. Или си мислиш, дека като си роден от друга майка, нямаш никакви задължения? Мъж си вече. Тунеядец няма да ставаш. Оде, поради че то беше напъдила децата навън. Оти са въртоглави за той. Като нямаш кола, са нетърпими. Добре е да пазят къщата. Грипа вече е в селото. Поваля деца и старци.
При Боя отделена от другите махали, няма да ни застигне. Татко как го застигна? Татко ти на войната го хвана. Да не бяха го пратили в пустата лечебница, щях да го изцерим. Нема цер за испанския грип, майко. За све има цер. А за талчето не се ли боиш? Она и без то е все болнава. Какво си се окупал от този грип? Доста! Талче, добре ли си? Ето, мина. Майка ми даде билкова каша. Довидело, че съм здрава. Тъй рече. Що майка е рекла, че си здрава? Бате Заре, Какво има, Талче? боя се. Много се боя да не умра като тате. Че защо да умираш? Я колко имаш да растеш, столетница да станеш. Ти ще ме вардиш ли, бате Заре? Ще те вардя, Талче. Как нема да те вардя? Рожбичката ми. Едичката ми рожба от месец. Единствената рожба. Рожбичката ми. Рожбичката ми. Цял живот чаках щерка да имам. Да я научи на все, що моем, че криля да има да отлети надалеко. Да не е като мене, без радост да си погуби младостта. Маля, какво ти е? Нищо, Талче. Не мое ме мисли мене.
Но едно нещо не трябва да забравяш никога. Какво, мале? Не допущай мъж да отрежда каква да е съдбата ти. Ти си ми най-свидната рожба, Талче. Ти си ми светлината от душата. Много земя е това тако. Как ще се оправя? Земята е като жената. Иска редовност и беззаветна любов. Не е баш толкова лошо, Заря, не бой се. Нема те оставя. На всичко ще те науча. Еги да са моите ниви. Аз се готвях учен да ставам. Па почтение на мащехата си, че работи по нивите. Не е лошо. Но толкова случайно не ти остана време да се ожениш. Сега барем се задумиш. Дорде не поръстат братята ми и сестра ми. За женитба не мога да мисля. Добра стига. Добър ден. Опазихте ли днеска родината? Опазихме я. По-долу по границата. Все за разделянето приказвате. Така, нали председателя на разграничителната комисия даде дума, че нашия край няма да бъде анексиран? Да, ама сърбите друго разправят. Остана сърбите на дело да ни вземат земята. Не вярвам аз. Стамбулийски разправя, че ще има мирна ревизия на договора. Ще се види. Няма това да се гледа. Аз за Врабчо боязън нямам. Его грипа ни размина и сърбите ще ни разминат. То грип. Увраковани мори като пилци. Оня ден погрехме братовата жена. Врабче я закриля Света Петка. Всекоя болест подминава селото. Думам ви. Айде, Зави. Айде. Със здраве. Тако, да те питам нещо. Одеве, кога разправяше, че няма грип във вашето село, замислих се, че ми сториш една добрина. Талчето я знаеш, нали? Сестричката ми. Как да не я знам? Али я кран с моята щерка? Талчето ни е много хилава и болнава. Боя се, че няма да преживее грипа, ако се разболее. Искаш да я взема във Врабче? Само докато отмине угрозата. Мащиката ти. Тя ще дума по този въпрос. Ама съгласна ли? Да я мисли нея, че се съгласи. Нали и тя иска рожбата си да опази. Как няма да помогна да опазим детето? Давай я. Хем ще друго с моята рада. Добър дух си, тако. Баща ти ме изучи на четмо и писмо. Ти си ми като брат. Майко, чуй ме. А къде е Врабчо? На един хвърляй разстояние. Неща да ми разправяш повече. Ако наистина ти е свидна Талчето, ще ме оставиш да я заведа при тако. На Талчето мястото й е тука. Ако остане тука, ще умре. Докато е при мене, нищо няма да й се случи. Откъде си сигурна? Вие, мъжете, от таквия неща не разбирате. Има си цер за всека болест. А като има цяра, защо татко се отиде? Ти така е заслужил. Чедото си никому нема да дам. Талчето остава при мене. Запряла си се тука по цели дни и нощи. Излез да видиш какво тегло теглят хората в селото. Никого не жали този грип. Всеки има да си тегли неговото. Рекох ти, как че я пазим е моя грижа.
диркончината на татко. Сякаш някой те преобрази. Друга си. Непонятна. Ако те жалиш, по-скоро се укроти, че децата ти не могат да те познаят. Ти не разбра ли? Не жалим за баща ти Рангел. Ами се радуем. Най-сетне мога да дишам леко. Отка моят баща заради едните му имоти насила ме накара да взема Рангел за мъж. Барабар с тебе, Лазаре. Бел ден не съм видела. Побой се от Бога. Ако не щеш синца ни да погубиш. Проклет да си, Рангеле! Задето и от гроба не спираш да ме тормозиш, да гледам тея неблагодарници синовете ти. Фу! Ако нещо е потребно на талчето, пък и вие да се помогнете. Майка ти няма ли да дойде да изпрати? Она има нещо важно да свърши, не го мисля. Ти да пазиш талчето, чуваш ли? Айде, Талче. Радата чака на Врабча. Не ме отпращай, бате Заре. За добро е, Талче. Искам при майка. Като мине грипа, ще дойде да те взема и да те върна при майка. Обещаваш ли? Скоро ще си дойдеш, Талче. Не бой се. Казах ли ви аз да не движете патардия по цел ден? Дека е баткови? Отиде с талчето да ти събере билки, майко. Как така ще ходи некъде с талчето без да ме пита? Она е болнава. Веднага да ми кажете дека е, иначе че играе тоягата. Заре ли ви накара да ме лъжете, а? Да ми се махате от очите, че иначе... Майко, нека да ти обясня. Ти ми открадна най-свидното. Ти, дето дори не си мой син. Така е най-добре за талчето, че видиш. Знам, че си ядосана. Като мине грипа, че ти я върна. Я те мразим и теб и братята ти, всичките сте лъжци долни. Всички мъже сте таквия. Бог ви е създал да ни мъчите,
Не ги съди тях, они са твои деца. Виноват съм, но нямах друг избор. Моли се, да не се случи нещо с телчето. От инак тесен, че ви се види този свет. Боже, съхрани ми ангелчето. Как те без нищо са го застреляли? Не тъй. Минавал през селото, бил на каруцата и бам! Все някак трябва да е възбудил гнева им. Полумечката беше душа, човек. Знаеш го? Рекли му, това тук вече не е българска територия и без да го чакат да продумат, го застреляли. Като куче. Сигурно не, че са били сърби. Какви да се бе, Заре? На сръбски говорили. Ей го, околист. Сърбите са окупирали нашите западни покрайнини. Граничарите са по нашите села и градове. Разправят на всички, че вече са в сръбска територия и не пущат никой ни отсам, ни оттатък. Кои села? Много са. Ясенов дел, Искровци, Горна Невля, Врапча. Врапча? Да. Звонци, Вучидел. Има и още. Стани. Дало е, не можете. Сестра ми. Сестричката ми остана оттатък, трябва да я взема. Това е вече сръбска територия. Приманейско говоря. Молим ви, она е още дете. Ей, там е през няколко къщи. Врачай се. Тако! Тако! Талче! Папа, Заре! Врачай се. Папа, Заре! Папа, Заре! Думах ти да не я водиш във врат. Думах ти. Също като баща си излезе. Сълкъмджанка не ражда. Непременно, че я върна. Чуваш ли? Всичко, че сторя да ни я върна обратно. Проклет да си, Лазаре. Трижди проклет. Проклета и препроклета да ти е душата, да се продъниш дано. Гъст мрак да се спуска над очите ти. Тама да пада по пътищата, отдето минаваш. И всяко същество, колчем те доближи да влива в сърцето ти тъга. Около теб все зло и смърт да вилнеят. Да света да не познаеш, що е. Църна земя да покрие тялото ти. И душата ти трижди проклета да не види тя мир, а да се лута у мрака клета и сама, дорде талчето се не върне при мен. На сполука да ти е граничарството, Лазаре. Благодаря ви. Ей ги с враките как долу се летят. Българина кое?
Ще го гръмнат сърбите като едното нещо. За зверовете не важат нашите човешки граници. Ето ние сами си ги туреме. Излиза, че да си птица, сърна, вълк е благословия, човек да си проклятие. Не човек старши, българин да си. Те, това е проклятие. Тако! Тако! Сам си. Не вярвах, че ме пуснат да мина. Нали дадоха дума да пропущат вече двувластниците. Нивите ти са отсам. Все някак трябва да храниш семейство. Абе, обещаха, ама пропущат кога сами решат. Оня ден изпотепаха добитъка на Ордан Хаджипеев. Кога рече да ги прекара от тата границата. Не имал документ. Зато и не може талчето да дойде. Нямам им вяра. Тя добре ли е да не е пак болнава? Добре, не бой се. Се за вас пита. Има да се чуди. Дет си станал старши граничар. За нея е всичко тако. Майка ги праща с талчето. Слушай, Заре. Българите. Що останахме заложници на сърбите? Се събрахме в организация за освобождаване на поробените западни покрайнини. Бъртоп се викаме. Белото ми е свещено. За нощаем от помощ и подкрепа. Вашите земи са големи и плодородни, заможни сте. Ако помогнеш с средства за организацията, по-скоро ще можем да купим оръжие и да освободим България. И талчето ще си дойде при вас. Стас ли си? Това е начин, братко, няма друг. С борба. Тогава нека идат за организацията. Майко? Не виждаш ли, че съм занята? Майко, какъв е този белег? Сякаш огън те е горил, не съм го виждал. Ни си оти, не ти трябва да го виждаш. От какво е? Не от какво, а от кого? От дедо ти е. Така ме научи он да си знаем я местото. Съжалявам, майко. За какво си дошъл? Що реши за Въртоп? Що да реша? Кой е непригоден за друга работа, става революционер. Майко, стига. Колкото по-скоро сполучат, толкова по-бърже, че си дойде талчето. Че им дам пари. Но ако тия вагабонти ме сторят на глупачка, душите им мира нема да видят, да знаеш. Не може повече да стоим с кръстени ръце. Пътят на скръстените ръце не е борба, а отричане от свещеното ни право. Няма загубена свобода и отново спечелена без борба, без жертви. Си го изпачем, парабелом.
Ако искаш мир, готви се за война. И помнете, братя, че всички, що сложиха кости за свободата на България и Македония, сега ни гледат. Да им покажем, че българското племе е все още живо и ние за него ще живеем и за него ще умрем. Кой от вас е готов да помогне за благото на България? Аз искам да помогна. Браво! Браво, Заре! Браво, Заре! Браво! Заре, за тебе имам един дар. Всеки въртопец има своя байонет. Куршумът лъже. Байонетът никога. Назаре от Атако. Благодаря ти, Тако. За твое здраве, Заре, за да не позволим да се изгубим из въртопите на времето. Лазаре! Да, майко. И нивата с ореха ли продаде? Продадох я. Колко станаха вече? Ще останем без земя. Парите ни трябват. Другата неделя Тако пак ще дохожда отсам. Да му речеш, че повече пари от мене нема да види. Хвърля ти прах в очите, а ти му се връзваш. Майко, парите са нужни за снабдяване на организацията. За оръжия. Парите ги давам зарад момичето си. Именно зарад нея. Не спирай да помагаш. В тия мъже ни е едничката надежда. На мъже вера немам. За себе си мислят и за своята бран. Не за детето ми. Мина се пре много време, Тако. Майка ми не може повече да трае. Революция не се прави от днес за утре, Заре. Вие си правете революцията, но ми върни сестрицата. Ей, то твой морал ще ни погуби нас, българите. За себе си да намерим избавление, а другите да мрат. За общото дело. Знаеш, че не е тъй, Тако. Душата ме боли за поробените български земи. Аз след тъй ще способствам за дейността на Въртоп, но майка ми не ще повече да плаща. А що майка ти се разпорежда с фамилните средства? Ти се грижиш за земите, ти си начало на семейството. Искам при следващото връщане да вземеш със себе си талчето. Никой случай. Това е твърде рисковано предприятие. Оръжие можете да пренасите оттатък границата, а едно дете се боите. А знаеш ли колко оръжия гният в ръжда на дъното на реката? А? Талчето да не е желязо да я крием по съндъци. Ами качи е тогава на каруцата. Покрия с слама, с стока, с каквото щеш. И ако сърбите отгатнат, че воза човек, помисли ли? И двамата с талчето ще станем храна на дивите свини. Си простиш ли тогава? Слушай, Заре, ти ми повери живота на талчето. Нищо не я лишавам, гледаме като своя рожба.
Няма да изложи живота и на угроза заради твоята нетърпеливост. Потребва още малко. Давам ти дума. Ще ви върна детето живо и здраво. Привет, как си? Добре, благодаря. Къде тръгна? Отлитам. Майка ме вика. Не я ли чуеш? Все плаче. Талче, талче. Дохождай дома. Вземи ме, мале. Вземи ме. Старши! Що става? Лена Величка, старши! Дойде до поста. Искала да премине оттатък. Опитах се да я вразумя, старши, ама не ще да чуе. Тръгна към Врапча. Ще я гръмнат, старши! Пусни ме, сине, да премина. Рожбата ми остана оттатък. Пусни ме да си я взема. Не може. Врачи се назначи. Що лошо мога да сторя? Само детето си искам, друго не ще. Пожали ме, синко. O čemu se radi? Žena hoće da pređe. Takve kao nju streljamo bez predupređenje. Милост имайте, пуснете ме. U Serbiji ne puštame bugarske pse. Не сте хора. Зверове сте! Талче! Талче! Майко! Талче! Момичето ми! Детето ми! Майко, връщай се назад! Убийте се или чува слабо е стреляти! Майко! Майко! Момичето ми! Стреляти! Талче! Рожбата ми! Талче! Талче! Рожбата ми! Талче! Мале, Хайде да се помолим. Отче наш, иже еси на небесах, да святят името Твое, да придет царство Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хляб наш насущни дажни нам днес и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не веди нас во изкушение, но избави нас от лукавого. Нема у моя дом никой да се моли на Бог, що отвръща поглед от мъката на една майка. Де е майка? В солата на талчето. Наново е запалила въщениците. Така. Пейо, иди да вземеш картофи, моркови и праслук от зимника. Захари, ти донеси дрова. Айде. Бате Заре, майка вече няма ли да ни гледа?
Майка жали за талчето. А ние не сме ли свидни? Потрае още. Скоро, че си дойде талчето и майка пак че живне. Заре. Защо дириш тук? Утре по видео. Искам да преведеш талчето при пентовете на Ерема между Стрезимирци и Петачинци. Точно в 6. Нощната смяна издава поста си на дневната. Ще има 10-15 минути, в които сърбите оголват патрула си. Тогава искам да преведеш талчето през бента, а аз ще ви чакам при вишката. Пак ли подфащаш? Рекох ти вече. Живота на детето нема да рискувам. Трай! Доста траях вече, тако. Тия оръжия тук с чии пари са купени, а? Или ме вземахте за лъпни шаран? Да плащам и да си трая. Рескав ли си, бе, Заре? Не мога да позная. Ти дали ми се отплащаш, за дето ти стори добро? А добро ли ми стори? Срама нямаш ли? Да кърниш другаруването ни с хубави думи? Зорът ти само в твоята паница. Само за талчето ти е милно. А моето чедо? А децата на всички българи, заробени в Сърбия? Тях кучета да ги ядат, така ли? Не мога всички да спася. Можеш! Опа! Стига прения, тако. Ако утре не доведеш талчето, повече лев нема да дам за въртоп. Ако щеш да видиш сестра си жива, все така ще принаждаш пари. Дорде не бъде спечелено делото. Чуваш ли? Аз ти повтарях да кротуваш, но ти не увря. Значи истина зарад парите е било всичко. Исках да и да става, Лазаре. Другарите от Въртоп знаят, задето майка ти принажда пари зарад талчето. Ако ви я върна, парите ще секнат. Са важни за организацията. Ей ни го братството, тако. Брата си ограбва и насилва. Уж за святото дело. Що можех да сторя? Ако твоето семейство гинеше в ужаса на тиранията, ти нямаш ли да търсиш избавление за него? Стреляй, айде. Ако ме пожалиш обаче, ще те доложа на сърбите, че членуваш във Въртоп. Ако ме доложиш, сърбите ще уморят синца от семейството ми. И децата няма да пожарят. И талчето ли ще пожертваш? Че я пожертвам. Доведа. Доведи я.
Лазаре! Талче. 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 Майко, бате заедно си се буди. Майко. Кой ти стори това, Лазаре? Въртовци ни предадоха. Ако беше довел Талчето до вишката. Бате Заре! Изменници! Обойте се от Бога! Хайде! Но нашите се обърнаха срещу нас. Сърбите чуха и откриха огън. Скри Талчето! Бате Заре! Талче! Талче! Убиха Талчето. С очите си видях как пада на земята. Мале, мръкна се вече. Ела татъка. Утре ще отидем да подирим тялото на Талчето. Да я погребем. Мъж си станал вече, Захари. И вие? Ние още не сме мъже, мале.
Не сте. И не бива да ставате. Не бива. Мъжете само мъка носят на този свет. Мъка и смърт. Къде ни водиш, майко? Какво ще правим тук? Пътувайте. Пийте. Попей ни, мале. Ой, ми да тебе, ти мамниче. Ой, ми да тебе, ти църно пиле. Я стани ми, пилец, стани. Паси църни криле разпери. Паси хвръкни, пиленце. Над темните долини. Над темните долини. И дълбоки долове, над високи връве, и черни, черни планини. Па ми почерни, мамниче, на цело село мъжете.
сторила? Що си сторила? Ти го стори. Ти си виноват за всичко.